И здравейте, приятели, аз съм Трибокс и първото, което ще кажа е, че благодаря за 12-те абоната и че ме гледате, но сега ще преминем към клипа. Днес ще снимам на Dream League Soccer 2016 година и ще ви пообясня за играта и ще подсъкам малко. Аз тук даже имам матч. Добре, ще го свърша и ще почна да ви покажа за какво става горе-долу дума. Значи, контролите не са толкова хубави. Например, като сте близо до вратата, толкова много ще биете с бето. Тук нали виждате контролите и тук където си мърдам. Бето по принцип е за пас. Като е за шут, и ато така, но ато е за по-висок. Извинете за звучите извън камера, просто климатика работи, защото е много горещо. Аз в принцип, като съм много близо до вратата, бия с бето, защото е по-добре някакво по-удобно. Така като избиш. Не, така грешка. Корнер, добре. Вкарах един път. Много е тъпо да ти вкарат от корнер. Не, грешка. Грешка в бутоните. И точно тук му свърши времето и това ме припадна. И в тази игра има... Ето тук си купувате играч, но първо трябва да продадете някой. И тук има Меси, има Роналдо, има най-силните футболисти почти. Всички най-силни футболисти горе, майки, че ги има. Мамо. Всички са ми много изморени, а пък на всичкото отгоре са ми ранени доста играчи са ми ранени, а пък те са изморени, какво да правя сега? Мамо. Добре, тук ще засложа. Ще сложа. Вратаря да си ми почини, защото той е доста добър, да си кажем. Ония с черната голямата коса е вратар, но иначе играе доста добре напред. Не знам защо и как. Ма си играе доста добре. Мирещи сега, за жалост са ми изморени, по-трудно ще спечелиш, ще спечеля. Като са ти изморени играчите, по-трудно се печелиш, защото нямат толкова енергия, по-бавно тичат и това е много гадно. С тези косачки много ги мразя. Те са ужасни. Ще опитам някак да му засича топката, пътя. Няма нищо, добре. Помислиш, че това ще е фал. Идеален. Изи Мая. Не. Добре. Гол, дами и господа, гол. Добре. 1-0. Дами и господа, 1-0. Ще направя само един матч. Майче. Гол, дами и господа. Сега ще се опитам тук да му защитя. И те е много гадно как ти засичат пасовете. Това е много гадно. Едно от нещата, което много мразя, как ти засичат пасовете. Това е брутално гадно. И тук, кога сте много близо до вратата, не задържайте бутона, просто го цъкнете и може и да вкарате, може и да не вкарате, не се знае. Даже има и финтове, сега ще му направя. Не можах. Ето един финт. Хоп! Вземи топката. Беги. Добре, взехме си топката. Ето как ми засичат пасовете, това е много гадно. Една от най-гадните неща тук. Как ти ги засичат? Ама какво стоите тук наредени като домино?
Вратари ни дали ще опази? Добре, нямаше гол. Извинете, че ще смърчам, но съм малко болен. Добре, хайде. Сега е второто по време. Да видим кой ще биете, дали ще им вкарат или ние. О, шанс за гол! Шанс за гол! И гол, дами и господа! 2-0 за нас. Тук има и много силни играчи. За сега моят най-силен играч е Александро. Фани. Ако я беше хванал, добре. Дай. И ако я беше хванал, ще да е доста добре. Сега ти трябва да я вземеш. Браво! Пас! Не, пак. Ей, как ги засечат тези пасове? И едно също, аз дет много мразя да ми вкарат от корнер. Това много ме ядосва мен. Да ми вкарат от корнер. Това е много тъпо. Просто да ти вкарат от корнер. Много е просто това. Като ми вкарат ми е много тъпо. Ама аз иначе като вкарам не ми. Един път такова. Какво стана, бе? Засада. Един път стрелях от корнера и не знам май, че Александро направи странична ножица и го вкара. Това беше доста хубав гол. Как го сблъсках. Продължаваш сам. Вратари, я спаси. Излезне. Добре, попречихме да би. Ето, това сега не е Алекс. Ето го Александро. А не, това не е Александро. То корнер. Сега. Сега то ще му паснем. Той да я отведе. Тапанари. Майко, как пропуснах. Добре, взехме я. Ай. Не успя да ми такова да ми вземе топката. С косачка. Хоп! Ще го прескочим и... Гол! 3-0, дами и господа! 3-0! 3-0, дами и господа! Остава една минута продължение. Топа свърши. И хора... Това беше за сега. Пишете в коментарите дали ви е харесало. Моля ви се, абонирайте се. И абонирайте се, пишете коментари и лайкайте. Само да ви покажа, тук си купувате, нали, показах, купувате си играчи. Трябва да подвезете, за да купите. Тук си може да пишете имената на който искате футболист, например. Например, Меси, ето го Меси, който струва много пари, за жалост не мога да го купа. Сега пък, например, аз съм фен за Барса и за Меси. Не съм фен на Роналдо, но иначе и той е доста добър футболист. Ето Роналдо. Ето го Роналдо. Той, я да видя. Той сега да видим.
Мен си струва повече от него. Не, мен си е по-добър, то няма какво да спорим. Това ми... Как да кажа? На това сега трябва малко да му апдейтнем. Това. И на защитата малко трябва да имам. Нямам пари. Александър, особено като искам да му апгрейдна защитата, но... Не бе, стига, не. Тук си е вашият отбор. И си го правите. Това беше клипът и до скоро, приятели.